Студиото при мен са Константин Занков, Институт за анализи и оценки в туризма. Здравейте, господин Занков. Здравейте. И Димитрина Горанова, Асоциацията на българските туроператори, като представител. Здравейте и на вас, здравейте, госпожа Горанова. Как сте имали настроение в най-светлите дни, които се задавате първа? Хората са си слели почивните дни, със сигурност има резервации. Как обаче ви се струва така и нагласата на туризма, на бранша? Заповядайте, като дама ви даваме първо на вас думата. Всъщност, в момента бих казала, че така започва най-високия и активен сезон за туризма в България, както за входящ туризъм, така и за изходящ. Великденските празници традиционно са повод за организиране на пътувания предвид повечето почивни дни. Тази година се сливат с Гергьовден и 1 май, което така благоприятства организирането на една по-дълга почивка. Първата по-дълга, може би, след новогодишните празници. Така се очертава, наистина да е. Господин Занков, хайде да видим сега оценките и анализите на института, който представлявате. Какви данни може да ни дадете към днешна дата? Разпети петък е. Сигурна съм, че след великденските празници анализа и картината ще е още по-пълна. Но към момента, какви са резервациите, сравнено с миналата година? Вътрешен ли е туризма или, напротив, имаме достатъчно чужденци, които идват в България сега покрай празниците, въпреки че православната църква отбелязва Велик ден? Щастливи сме, че наистина много почивни дни. С 2-3 дни работни човек, ако си вземе като отпуска, може определено да планира дълга ваканция. Така че тази година имаме много добри предпоставки. Очакваме близо 1 000 000 така пътувания изобщо в рамките на празниците. В тази 10-дневка, която имаме, нали, покрай Великден и майски милион празници. Милион вътрешен туризъм, милион говорим. Общо пътувания. Вътре в България. Милион общо пътувания. Около 80 хиляди горе-долу ще бъдат извън България. 80 хиляди извън България, подозирам Гърция, южната ни съседка. Да, основно Гърция, Турция, европейски столици. Така традиционно това е и период на доста резервации. Спрямо миналата година обаче, този 1 000 000 как изглежда? По-добре. Заради повечето почивни дни имаме и ръст съответно на пътешествията, но тук не говорим само за организирани пътувания, нали, с автобуси, с самолети и така нататък. Да. Говорим за пътуване с собствен транспорт, за посещение на близки роднини и приятели, ходене на вилата, съчетаване на различни форми на туризъм, така че изобщо говорим за брой пътешествия в периода на празниците. Така че това е добре. Това е добре. Как ви изглеждат данните на института, госпожа Горанова? Ами с последното уточнение, че става въпрос за пътувания като цяло, а не за туристи, защото има разлика. Може би са добри. Съгласна съм, че очакваме ръст на посещенията и на пътуванията, туристическите пътувания спрямо миналата година. Както каза господин Занков, заради съчетаването на почивните дни и по-дългия почивен период, а и заради това, че времето е по-топло. В крайна сметка миналата година Великден, ако не се лъжа, беше първата половина на април месец, което има своето значение, защото вече има дестинации като южните ни съседки, които са благоприятни за морски туризъм. Къде виждате проблемите в началото на летния сезон? Ако трябва да оставим Великден на страна, обсъдихме какви са към днешна дата числата, след като преминат светлите празници, ще обобщим отново равносметката, но едно е сигурно, влизаме в летния сезон. Къде са проблемите, къде трябва да поработи и властта в момента? Имаме служебна власт, нов министър на туризма. Проблеми и възможности много. Да ги уточним детайлно. Да. Кадрови ресурс, някаква друга организация, липса на персонал. Като цяло основният проблем при нас е, че има един много кратък летен сезон, говоряки за морски туризъм. Нали? Лятото като цяло определя около 60-70% от приходите в туризма в България. Така че това е такъв основен сезон, но говоряки за всички форми на туризъм. Бално и спа, туризъм в градска среда, културно-познавателен туризъм, туризъм в планините. Но говоряки си конкретно за море, където е така и най-голямата ни асоциация, свързана с лято, там обикновено виждаме едни пълни юли и август, когато е най-високия сезон. Дори за момента, ако вашите зрители тръгнат да звънят по любими хотели, може би няма и да има места за част от сезона, но съответно крилата на сезона са до голяма степен празни и това е така основен минус, който допринася за доста други фактори, свързани с проблема с кадрите, свързани с приходи, разходи, с цени във висок сезон и така нататък.
Добре, госпожо Горанова, като представител на туроператорите, обаче там какви са проблемите? Не искам да се фокусираме само в проблемите на бранша, като бранш, който посреща и е дава услугата, чисто по посрещането, хранене, спане и така нататък. А туроператорите, къде за вас са проблемите? Ако трябва да говорим за входящ туризъм, всъщност не само за входящ, за нас в момента основния от гледна точка на управление е проблем, който за съжаление не се реши, е, че по средата на годината ние ще трябва да преминем към едно ново данъчно облагане, което така ни завари неподготвени в края на миналата година, защото сигналите от страна на предишното правителство бяха други. И в крайна сметка ние трябва тази година да се борим да останем рентабилни бизнеса ни за сметка на едни повишени данъци. Това бих казала, че основното предизвикателство специално пред туроператорите, а оттам нататък, разбира се, нашата дейност е пряко свързана с развитието на хотелиерския бизнес, промотирането на дестинациите, с неочакваните събития, каквито всяка година се случват. И всъщност ние сме на така непрекъснато напрежение, какво може да се случи и как да реагираме. По-високото данъчно облагане, което ще имате от средата на годината, ще наложи ли увеличаване на услугата, която предоставяте като туроператори? По-скоро не. Разбира се, това е въпрос на търговска политика, но по-скоро тя ще е за сметка на туроператорите, защото става въпрос за пакети и подписани договори за сътрудничество през цялата 2024 година. Договорите са подписани миналата година, есента започват да се подписват договорите за следващата година. Така че ние не можем да си позволим да разваляме едно партньорство, за да запазим нивата на печалбите. Добре, господин Занков. Със сигурност ще се отрази такава промяна. Сектора по принцип доста се адаптира с всякакви промени в последно време, започвайки от COVID, минавайки после през военна обстановка в Украина, после финансово-економическа криза, след което ситуацията в Израел и така нататък. Енергийни ресурси, които също поскъпват и всичко. Определено сега и това ДДС, което говорим основно за изходящ туризъм, със сигурност ще се отрази последното нещо, към което ще се адаптира бизнеса. И съответно тези промяни на правителства и всякакви такива неща определено се отразяват. Политическата нестабилност рефлектира върху бранша? Определено рефлектира. Както съм казвала и друг път, всъщност ние още от започване на пандемията призоваваме и това, което е най-необходимо на бранша, е предвидимост и хоризонт напред и стратегия. Пандемията беше ясно, че никой не може да предвиди какво се случва. Обаче тя отдавна е зад гърба ни и ние продължаваме да работим с един хоризонт няколко месеца, максимум половин година. Няма политика за развитието на туризма, няма стратегия, което малко или много връзва ръцете и на бизнеса, защото ние не знаем на къде да се развиваме. Защото винаги едни съвместни усилия заедно с държавната администрация в определена посока дават по-добър резултат. Господин Занков, тук имате ли пресечна точка по отношение на липсата на подкрепа от държавата, от властта? Имаме, да, като цяло. И тази смяна на министри периодично на няколко месеца, всъщност. Ако може да. Това стратегия се изгражда за развитие на българския туризъм. Ако ми позволите да се намеся, не става въпрос дали си сътрудничим с властта или не. Става въпрос доколко властта има правомощията, включително в момента с едно служебно правителство, или политическата воля да работи в дългосрочен план. А при тази честа смяна на правителства или предвид функциите на едно служебно правителство, те просто нямат такива. Затова става въпрос. Ние работим с всяко едно правителство и управление. Не са ни затворени вратите на Министерство на туризма по някои теми, сме всеки ден, всяка седмица там. Но както и при срещата ни с сегашния министър господин Милошев, той каза: дайте ми конкретни задачи, по които мога да работя в рамките на 2 месеца. Тоест, ние дори не можем да му зададем задача, по която той да осигури обезпечаването на един цял летен сезон. Просто защото е служебен министър. Точно така. Да, и като цяло, така концептуално, нещата малко ни куцат в туризма, говоряки за стратегия, за маркетингова политика, за бранд България като цяло. Нали, виждаме и съседни държави, нали? Примерно виждаме Турция. Турция
хотелите, които са, да кажем, в Анталия, Гейска, Турция. Ние виждаме една проста реклама на Турция. Как изглежда сравнено с наши реклами? Говорих си за проста реклама и тук не е толкова просто. Просто не е квалификация, да. А по-скоро... Как изглежда рекламата като цяло и като комуникация? Да. Защо да не можем и ние да направим една такава реклама само на България? Една съпоставка, то не е всичко само пари, нали, говорим и за концепция. Но за България отделяме 20 милиона за реклама, като цяло на бранда България. Тук говорим изложения, маркетинг, реклама, концепции, стратегии, телевизии, билборди и така нататък. Една съседна Гърция отделя малко над 200 милиона. Една Турция отделя малко над 400 милиона. Ние колко отделяме? Ние отделяме около 20 милиона. Което е горе-долу една десета и малко по-малко от Гърция. Но не е само това. Нали, много добри практики имаме, гледайки и Хърватска, и всички други такива конкурентни на нас дестинации. И се сещате, че там хотелите работят дълго време и са мотивирани от държавата да работят дълго време. Но говоряки за Турция, виждаме примерно хотелите в Анталия. Те отварят сега от Великден, да кажем. Те не са затваряли, но ви казвам примерно. Започваме с български групи, чартери, великденски празници и така нататък. След което започва летния сезон, който започва по-отрано. Програми, събития, всичко друго, конгресен туризъм и така нататък. После отиваме на есен. На есен започваме с подготовка, спортни лагери. Добре, това е в Турция. У нас как е? Турция. После ви казвам, идва зимата. Зимата отиват туристи, възрастни от цяла Европа, които да прекарат зимата там в работещите хотели на All Inclusive. През цялата година нямат проблем с кадрите. Те работят целогодишно. А при нас какво правим? Говорих си за морските курорти. Ние отваряме юни, повечето от тях не са отворени за Великден. Отваряме юни, започваме лекичко. Юли, август работим активно. Септември, какво се получава след 6-ти? Ние дори да искаме да се насладим на една хубава ваканция септември месец на морето. И къде е проблема обаче в държавата, в бранша? В началото на седмицата имах разговор с шеф Иван Манчев. В съвсем друга стилистика разговор. Политическа обстановка, бизнеса, началото на туристическия сезон, но не толкова фокусирано. Но стигнахме до тази тема и всъщност той каза, не че няма България като продукт, като бранд, ама не е достатъчно добър изработен този продукт. Да. Всъщност господин Занков засегна два проблема. Първо, както каза той, подкрепа на държавата. Второ, целогодишен туризъм в различните му форми. Ние от много дълго години говорим как България не трябва да се промотира основно като летна дестинация, ами трябва да се промотира с всички форми на туризъм. Културно-исторически, спортен, ако щете фестивален, защото в България има много фестивали. Просто целогодишен, така че да може... Винен, планински, всичко, всякакъв, да, да. Спа, точно така. Конгресен. Точно така. За да може наистина България да не разчита на едно лято, два сезона. Другото нещо е приоритета на туризма в икономически план, в лицето на Министерски съвет и управниците. Говорим си с цялото ми уважение. Всички много обичат да казват по медиите как туризма е приоритетен бранш. Всъщност, изобщо не е така. Изобщо не е така. Добре. И това ни отличава от Гърция и Турция и другите ни конкуренти. Надявам се това да се промени. Ние също. Надявам се. Силно. По принцип съм оптимист, ама сякаш ми е малко трудно да го повярвам, но в някакъв смисъл наистина се надявам да се случи. На финал сме на нашия разговор. Два бързи въпроса с два бързи отговора. Този въздушен Шенген помогна ли ни изобщо за нещо на вас като туристически бранш и на нас като държава, която да привлича повече туристи? И втория ми въпрос е да очакват ли хората повишаване на пакетите за лятната си почивка по морето? Като цена имам предвид. Заповядайте. Ако започна отзад напред, повишаването, ако трябва да се сравнява с намаленията за ранни записвания, да, ще има повишаване. Да. Но цените вече са отдавна са обявени за целия сезон и те ще останат такива. По-скоро предстоят някакви last minute промоции за стимулиране на заетостта. А с колко се повишават цените? Прощавайте, около 10-15% да, говорим традиционно спрямо всяка година. Спрямо ранните записвания, да. И спрямо предходната година, да, горе-долу толкова е очаквания раз 10-15%. Предвид инфлацията. Добре, Шенген? Шенген. Не е това, което искахме, но смея да кажа, и там се надяваме да е това, което си... смея да кажа, че помогна. Да. Първо,
връзките по европейските летища, когато пътуваме за трета страна, се осъществяват много по-лесно. Риска да си изгубим, изпуснем полет при прекачване е много по-малка. Второ, преди имаше туристи от трети страни, които трябваше да вземат виза за Шенген, да кацнат първо в друга страна и след това да дойдат в България. Това вече отпада. Тоест, престоя им може да бъде само в България, това вече зависи от нас, туроператорите, и да се удължи. Добре, господин Занков, финални думи. Шенген не е това, което искахме, но все пак ни помага, така че да сме благодарни и да казваме на света, че сме готови вече и за сухопътни граници със сигурност. Цените зависи, като икономически отговора зависи, в някои хотели около 5%, при някои пакети 10-15%, но не повече. Като цяло, добрия пътешественик планира отрано. Нека да не, така да не отставаме в последния момент да решаваме всичко, да планираме отрано, за да резервираме и любимия си пакет, и любимия си хотел и да получим добра цена. Благодаря ви много за това, че бяхте тук точно на днешния ден. Разпети петък е, очакваме Великден, най-светлите празници, здраве и прекрасни дни да има за вас и вашите близки. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме.